Това е дълбоко, бе. Дълбоко е, бе. Ашка кочка. Реката. Да ги измием после. Марянски, дай напред, бе! Дай напред там да могат да... Изум да даде и той напред. Дай напред, дай напред. Дай след Марянски. Не е дълбоко, няма страшно. Давай, давай. Не е дълбоко, давай. Давай спокойно, аз ме оплаших и ви се оплашихте. Барто няма да опре. Няма как ще опре. Давай, смело. Сега го удави. Леко, леко, леко. Май трябва да чим после там на нашото... Защо там отива на дълбоко? На нашото трасе май трябва да чим после на въздух. Да го удави само. Няма. Голяма машина! Бахте звера! Дай нормално е! Дай право и напред. Ето само да въгледам, там ще ги оплашим. Другия не виждам къде му. Да, въгледам долу ще. Само там, а другия не виждам къде му. Кажи напред да минава да даде място на другите. Дай ми отстрани, минай напред. Май само на въглед мога ги опашим. Там много ми трасе. Ще чуя тръпка бърката, бе. Дълбоко е. А, дълбоко. Дай, добре, сега ще мине. Бърката. Нищо няма. Кобран, как да продължаваме? Кажи му да мине напред. Да, такова ще идем двама и тръгваме. Как е, той виж колко има още. Не трябва да ги снимаме, всеки иска да се види. Барто голяма машина, брат. Дръпнете напред, бе. Дръпнете да могат да дръпнат, да влязат други. Съберат. Дай! Ако искаш, да. И как бе, другото Subaru дет не е толкова... По диагонал е така, по диагонал. Давай. Дай насам. Върти насам, бе. Насам. Той ме напразна дълбокото. Не е глътнал. Той е шноркел, ама. На кантаре? Той има такова, бе. Има блокаж, предполагам. Има удари, ама. Ако има блокаж, ще мине. Дай газ! За робара да стане. За ролбара не става. Айде, но въжи, за робара да го тръпне. За ролбара ще говорим. Дай го назад, ще тръгне го там, дайте. Иде ли да давате леко газ, защото ще запуша. Робарът, трябва ли да те пали? Не, как ще го правиш за ролбара, бе? Отзад ще го закачат. Дай газ! Свати измести. Дай такова, дай. Аз тук ще напълня. Валия! Дай газ! Дай газ! Чакай. Можеш ли отзад? Има ли теглич? Няма проблем, бе. Айде закачай, ще го тръпне. Стой така, не дей мъчи. Дай изгледате на обороти. Роска, дай колана и го вържи отзад. Дръж обороти! Кабелето му са на мобрена.
Ти там ли ще седиш? Данчо, легни хубаво, защото сега като го дръпнат да не та такова. Ате. Сега, не го мачи повече, не. Но то що го угаси пак? Той изгасна. Само ли? И не пали ли? Сега баш водата ще слезе надолу паста. Той като го запали ще го издуха, Няма да ама... ще го запали, бе. Няма му нищо на... А защо не го пали? Защо не го пали? Една паста ти опън там горе. А, така, някой караме, някой спът. Абе, къде отиваш то? Спокойно, спокойно. Нищо, той ще го пали. Аре, бе, какво ще правиш? Давай! Ако искаш, да дойде рангера с лебедката. Дай на ластик. Или направо закачи джипа с лебедката. Засули го. Още един път! Пак на тъмчик. Дай пак! Ама ти я дръж горе! Дай. Ляв волан, ляв волан! Ай, паля се. Паля. А, точно на водата е! Той стартера му са напълни вода и... Ляв волан! Ляв волан! Кажи му да върти! Кажи му да върти, виж къде ще го вкара! Данчо! Кажи му да върти ляв волан, виж къде отива! Ляв волан за въртива. Роска! Така? Да? Така, за да може да го качиш, иначе отиваш в... За къде си се качил тук? Ще го правиш тук напред да го издърпаме с лебедки. Как ще влезеш? Как ще го закачиш? За ти, бе, За ролбар? Готов скъсан. Да, бе. Как е? Да се изтече водата малко. Дай, Юлиански, да се дръпне Росен и дай с лебедката го издърпа. Това да ми играе котва, защото аз пък ще се надолу. Да. Тя тъй път ще пълни още. Абе, тук отпред не може ли някой по капака да се качи, да закачи... Как бе? Тя ухото му е тук долу. Аз ще влизна, дайте такова. Как ще закачиш? Тук си на 1 метър вода. Дайте мъжето, аз ще го закача. Абе, 1 метър е водата, как ще го закачиш, бе? Ще го закачи, бе. Дайте му очила за гмуркане. Искаш ли очила за гмуркане? Не, той стартера му са напълни вода. На къде? Той ще пересера. Той ще запали да съм това. Тогава, Данчо, ако искаш, тогава качвай се на той. Да? Качвай се на той или лебедката му откачи, той с лебедка ще така. Някой кой прави секса, знаеш му като спиш. Някой по-кой прекапа. Ще им замръзнат задницата. Катерицата ще им замръзнат. Давай. Няма като се направо на Да, аз ще накача, ама да ми... Давай. Трябва се отръпва. Оп. Цяла България тебе гледа. Да. В момента. Покажи на теб.
той имаше някакви уши там. Само да не го хванеш. Да, добре си, давай така. Абе, той ще ми каже къде да го хване. Леко десен. Сега. Къде? Куката ти къде? Добре, ва, няма проблем. Давай. Дай. И сега можеш да стъпиш на двете, ама не знам как ще закачиш. Права ли? Не, за ров бара не. Аз трябва да разпъна още лебедката, аз тук не мога да дърпам. Да, разпънете да се закачиш и ще което. Вързване! Вързан. Чакай обаче, чакай Да слиза! влез така. Айде, Отпусни още и дай по-малко, отпускай, като се качиш тогава вече. скриви го, Сега имам ли въже? Леко. Дай, тръгна сега. Дай напред. Послушайте още. Дай не, направо да тръгва. Сега. Давай, като тръгнеш, карай. Давай. Карай. Добре бе, опъни с лебедката напред тогава. Или отпусни лебедка и стигли се нагоре. Обратно! Нищо, дай така. Стига. Дали че се скъса нищо? Виж сега, отпусни въже на лебедка и отпусни въже. Дай нагоре! И сега леко дай напред. Ясно, разбрах. Леко. Отпусни въже, за да можеш да се качиш. Отпусни въже и може, как да не може? Не, няма нужда. Въже, бе, Веско, ти за въже, бе. Отпусни лебедката. Дай въжето, аз вече за въжето, бе. Да откачам ли битката? Аре, откачаме! Чакай, дръж старачка. Давай, навивай! Я пробвай да видиш, пробвай. Навивай! Изгаси фарове. Те са такива. И с малко се върнеш, трябва да го вързваме с колани. Оп, край! Не, той стартер много слава. С дърпане пробвай да го запалиш. Ама той му автомата. Излез малко нагоре, защото си много близо. Стига! Дай си нагоре, че той тази дърпат. Този ще го закача. Не може да продължи? Може ли крилото напред? Трябва да вързем пак се. Това голяма грешка правим, че води нататък. Трябваше нататък да води. Абе, чакай, че аз се запали така. И нататък видя, не можаха да го извадят. Старта не са напълно. Дай ли ключове? Ето го е. Няма да го. Шегел трябва. Да го прикарам тук. Шегел няма ли? Дай ключ загуби или нещо такова. Чакай, той не е шегел. Не, шегел. Дай го фърли стилява вътре. Директно са наводни, ама... Напълни ли са? Напълни са. Аз свитам са. А той къде не е става в най-дълбокото? Давай, ще аз му слушам надясно. Нищо, няма нищо. Така, нали всичките тръгнахме? Нали така тръгваме си? Да. Сега нагоре да дърпа докато я запали. Давай, Ластик. Направо да дърпа докато я Няма автоматике. Давай! Ластик! Дай твоята десен. Субарото леко десен.